Това видео ревю ще започнем с една интересна информация. Знаете ли какво е това устройство? Принтиращият програмируем калкулатор програма 101. Той е известен и под името Perutina и представлява първият в света десктоп компютър, представен в Нью-Йорк през далечната 1964 година. Любопитното при него е, че е дело не на американски изобретател, а на Пьер Джорджо Перотто, част от компанията Оливетти. Сигурно се питате, защо избрахме точно тази част от IT историята да споделим с вас днес? Отговорът е, че към днешна дата на столните компютри, макар и малко изместени от лесно преносимите лаптопи, остават незаменима част от ежедневието ни. Те стават все по-компактни, функционални и интересни. Това твърдение потвърждава и All-in-One PC-то, което екипът на DigitalBG ще ви покаже днес. Уважаеми дами и господа, Asus ET1620 IUTT. Името на модела определено не е най-лесно запомнящото се, но това не е от чак толкова голямо значение. Като дизайн ET16 прилича просто на монитор. Реално обаче е съчетал в едно почти всичко, от което имаме нужда, за да работим или да се забавляваме. Нужно е единствено да свържем към него клавиатура и мишка и сме готови за експлоатация. Тук бихме ви препоръчали да използвате един от двата сета от аксесуари на Asus – W4500 или W3000. Можете да минете и без тях. Защо? Ще разберете след малко. Освен в черния цвят, който тестваме ние, Asus-ът може да бъде намерен и в бяло. И в двата случая обаче лицевата част остава черна, а стойката сребриста. Тя е скрита в задната част и може да се сгъне напълно. В този случай ET1620 има възможност да се монтира на стена или да се използва настолно. Така няма да имате проблеми с охлаждането, защото решетките са изнесени почти в самият край на дългите страни. Освен като домашен компютър, All-in-One PC-то спокойно може да се използва за работа с клиенти, в магазина или за обществени и презентационни цели. Това от една страна е възможно заради добрата му мобилност, а от друга – ето и отговорът на въпроса – защо можем да не използваме мишка и клавиатура тук? Дисплеят е тъчскрийн с 10-точков мултитъч, на който може директно да излиза виртуална клавиатура. Той е LED Backlight с 15,6-инчов диагонал и резолюция 1366 към 768 пиксела. От тук следва, че плътността на точките за 1 инч е точно 100, с 0,253 мм размер на всяка. Това статистически не е най-добрият възможен резултат, но ако резолюцията беше да речем Full HD, той цената нямаше да бъде толкова примамлива. Asus ET1620 IUTT струва около 770 лева. Хардуерът на All-in-One PC-то е очакван. Имаме на разположение 64-битово CPU Intel Celeron J1900 с 2 МБ кеш. Всяко едно от 4-те му ядра работи стандартно с тактова частота от 2 ГГц. Хубавото при него е, че откриваме налична технологията Turbo Boost, която позволява при нужда да постигаме оверклок с пик до 2,42 ГГц. Видеокартата е вградена Intel HD Graphics, а RAM памета 4 GB DDR3 на 1333 MHz. Ако не ви е достатъчна, имате възможност да апгрейднете с до двойно повече. Пространството за съхранение на информация в тестваната от нас бройка е 500 GB хард диск. Има обаче и вариант с 128 SSD. Базово операционната система на ET1620 е Windows 8.1 или Windows 8.1 Pro. Той обаче подлежи на безплатен апгрейд към новият Windows 10. Съвсем очаквано при положение, че разглеждаме PC. По периферията му намираме богат арсенал от изходи и приложения. Странично разположени са два USB порта версия 3.0, 6-в-1 четец на карти памет, Kensington Lock и два 3,5 мм аудио жака за микрофон и слушалки. На гърба имаме още две USB-та, но от версия 2.0, HDMI и VGA D-Sub Out, COM-порт, Line-In и DC-In. Като заключение, с цена от около 770 лева, Asus ET1620 IUTT е една идеална алтернатива на големите настолни компютри. Той има компактно тяло и не лош хардуер. Най-важното обаче е 10-точковият мултитъч дисплей с диагонал от 15,6 инча.